Вече сме на 5-то авеню за 88-ми път през четвъртия ни ден от престоя и последен. Утре си тръгваме. Току-що минахме скъпарските магазини и Тръмп Тауър и продължаваме на юг. В момента сме преди 54-та улица. Продължаваме долу на юг, за да стигнем до 40 и некоя, до 34-та по-скоро, където е Macy's, най-големия департмент стор в Америка от едно време, на 9 етажа и на не знам си какво. Ще го снимаме и него. Ето типично съботно прекосяване на светофар в Манхатън. Народ, народ, народ. А ето ги Калянчо и майка му. Искате ли? Айде! Чао за сега!